колеги, приятели, мили деца! Добре дошли на празничният концерт от дете до артист, посветен на 5-я рожден ден на детски танцов ансамбъл Шарена гайда, град Варна. Благодарим за получените цветя и поздравителни адреси от Благомир Коцев, кмет на община Варна. Представителен танцов ансамбъл Северняче, град Попово. Ансамбъл Росна китка, град София. Ансамбъл за народни танци и песни Одесос, град Варна. Специалност български танци при Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Много или малко са 5 години. Като вода се изтекли по билото на времето, наситени с репетиции, града, общината и региона концерти, стръпка на конкурсните и фестивални участия. Какво са всъщност 5 години? 5 години са достатъчни на едно дете да усети обик на света. 5 години са страшно много, ако са белязали сърцата и сцената с ентусиазъм и творчество. 5 години са разликата от детето до артиста. Месец след месец, концерт след концерт, репетиция след репетиция, такт по такт, нашите 5 години бяха точно такива. И ето ни днес, тук пред вас, на своя първи самостоятелен концерт. За пътя извървян до днес, за болките и надеждите, за трудностите и успехите и за всичко, което ни се случи, давам думата на главния художествен ръководител, господин Димо Александров. Добър вечер и от мен. Добре дошли на всички, които уважихте поканата ни и сте тук, за да споделите с нас тази вечер. Защото най-важното за един артист, това е неговата публика. През последните 5 години аз, моята колежка и вече съпруга Диляна Александрова, нашият колега Тодор Славов и всички деца, които виждате на сцената, създадохме детски танцов ансамбъл Шарена гайда. Това беше крачка, която искахме да направим едва когато сме напълно готови за това, понеже знаем каква отговорност носи това със себе си. През този период преминахме заедно през доста трудности. Преживяхме дълъг период на ограничения във връзка с разпространението на COVID-19. Трудихме се наистина много, за да съхраним децата и състава и успяхме. В резултат на това днес в ансамбъла се обучават 40 деца от 5 до 15 годишна възраст. Те вече имат своите танци, своя оркестрация и звукозапис на музикалните произведения и свои собствени костюми. Щастливи сме, че в репертуара си, освен собствени танци, имаме и такива на изтъкнати детски хореографии, като Агрипина Войнова, Димитър Дойчинов, Георги Аристидиев, Боряна Христозова и Русица Лозанова. Тази вечер ще видите част от тях на сцената и се надяваме искрено да ви развълнуваме. Защото днес на своя самостоятелен концерт децата от Шарена гайда ще танцуват специално за вас, за своите родители, баби и дядовци, за своите близки, гости и приятели. А най-ценният подарък за тях ще бъдат вашите аплодисменти. Затова поднесете им ги от сърце. За тези 5 години ние постигнахме и много успехи. Завоювахме редица престижни награди на танцови конкурси и фестивали и утвърдихме състава като един от водещите детски колективи в града ни. Затова искам от мое име и от името на колегите ми да благодаря на хората, без които нищо от това нямаше да се случи. Най-напред искам да благодаря на родителите на нашите деца,
за съдействието, търпението и за доверието, което имат в нас. Скоро един татко ни каза, че ние, освен че ги учим на танци, сме и техни ментори в живота. Благодаря на всички директори на училища и класни ръководители, които винаги са били съпричастни с нашата дейност. Благодарим на ръководството на Дворец на културата и спорта град Варна, за това, че вече 5 години детският ансамбъл се подслонява там, а цялата школа вече 12 години. Благодарим и на всички дарители на състава, и в частност на Лияна Салелиева и Ива Панайотова, които в най-голяма степен допринесаха за това да имаме свои собствени сценични костюми. Благодарим на Танчо, Виктория, двете Вилита, Лора, Венци и Деси за помощта зад колисите и в салона. Сами ще се уверите какво ще се случи след малко. Благодарим на балетна школа Реверанс за красивия винил, с който украсихме сцената. Благодарим на Иван и на Павел за видеозаснемането и на Тони за фотото. Благодарим на Калуян Василев, който аранжира голяма част от детските танци и в чието студио направихме записи. Благодарим на композитора Живко Желев за перфектната оркестрация на повечето от нашите танцови произведения. Благодарим на нашите колеги Наталия Петкова и Слави Стоянов, които също имат основна роля в изграждането на нашите деца като пълноценни артисти. Благодаря и на моите първи учители по народни танци Боряна Христосова и Ангел Петров за безкрайната любов и всеотдайна подкрепа. Благодарим на Григор Дудов, който винаги си грижи визиите на нас. Григор Дудов, който винаги се грижи визиите на нашите концерти да бъдат красиви и запомнящи се. На колегите от професионален фолклорен ансамбъл Добруджа за всеотдайната подкрепа. И не на последно място искаме да благодарим и на целият колектив на Народно читалище Отец Паисий за любезното гостоприемство. Преди седмица един близък наш човек ни написа следното. Да научиш някого да танцува не е лесно. Отнема време, полагаш огромен труд и повтаряш многократно едно и също. Но най-трудното всъщност е да създадеш колектив, да го обединиш и да станете като семейство. Това е ценното, трудно постижимото и не всеки го умее. При вас всичко това се вижда. Благодарим на всички, които не спирате да ни подкрепите. И най-накрая, но не на последно място, искам да благодаря и на всички момчета и момичета от детски танцов ансамбъл Шарена гайда. За тяхната всеотдайност и за всички от тези мигове, които преживяваме заедно. Мили мои, вие прекрасно знаете колко много ви обичаме. Днес от мое име, от името на госпожата и на господина, искам да ви изкажа нашата благодарност за старанието, което влагате в усвояването на нашето толкова сложно, но красиво изкуство. За радостите и поводите за гордост, които ни носите. За онова специфично чувство на умиление, което изпитваме, докато гледаме малките ви крачета да се движат в такт с музиката. За това, че ни доверихте част от своето детство и възможността да ви гледаме как пораствате. Ако можехте сега, 5 години по-късно да се видите отстрани, красиви, подравнени, талантливи. Благодарим ви, че отворихте сърцата си за българския фолклор. Ще бъдем щастливи, ако искрата, която запалихме във вас, остане да гори в сърцата ви завинаги. Днес е вашият най-голям празник. Живейте го в радост, а усмивките си подарете на всички, които ви обичаме. отдаденост, любов и огромно сърце, раздаващо се за другите. Изисква се и онова зрънце талант, което отличава артистичната душа от останалите. Един писател, например, който притежава това зрънце, може да напише стих, който се ражда в един миг, но остава за цяла вечност. Един художник грабва своята четка и също така за миг сътворява картина,
която надживява Създателя си. Децата също притежават това зрънце талант. И когато то попадне в благодатна почва, когато е обгрижвано старателно, то ражда своите плодове. Важно е да се намери правилният човек, който да ги отгледа. А българският фолклор е такъв неизчерпаем извор на вдъхновение. В него всяко дете може да намери точно това, от което има нужда. Една песен, с която да порасне, един образ, който да последва, една мелодия на изкусен майстор кавалджия или един танц, пресъздаваш неговите чувства и мечти. А когато съберем всичко това на едно място, ето ти магия, която превръща детето в артист. Щастливи сме да споделим с вас нашата магия по нашия начин, така както само ние усещаме. Затова тази вечер ще видите нашия самостоятелен, изцяло детски концерт с детски тематични, камерни, сюжетни и дивертисментни танци, детски песни и детска водеща.
Именно сцената е мястото, на което се ражда артистът. Сцената е това магично пространство, в което детето напуска своето детско ежедневие и влиза в света на изкуството. Там, на сцената, то пресъздава образи, взаимодейства с други персонажи, преживява чувствата на героите и расте заедно с тях. Много често действията му говорят повече от думите, а жестовете разкриват цели сюжети. Танцът е тяхната друга вселена. Но какво е чувството да си на сцена? Прекрасно, несравнимо, мимолетно, мобилизиращо всичките ти сетива. Знаят го само тези, които са го изпитвали. Заставаш отпред и гледаш право в публиката. Но не можеш да ги видиш заради светлината, която се е перена в теб. Готов си представлението да започне, а отвътре всичко трепти. Сетивата ти се изострят, кожата настръхва, а сърцето забива лудо. И в миг музиката започва. Преживяваш танца, разказваш историята му и предаваш своята емоция на зрителите. А краят му идва сякаш след секунда. Аплодисментите оттекват и заглушават ударите на сърцето. Знаеш, че си накарал публиката да се преживее всичко, което си изпитал и ти. И тогава удовлетворението идва със страшна сила. Няма по-голяма награда за един артист от тази. Както казва Вики Баум, има кратки пътища към щастието и танцуването е един от тях.
бързите и прави петли. Момите пеят благовещи песни. Пита сме се учат как се меси. Питат и китки, шарни венци, любовен знак на селски кръмци. Ако искаш скоро да се задумиш, да дигнеш сватба, слепи старата прибичка, скри куче в своята паза. Кацала е куковичка.
сцена без съмнение са в кръвта ни. И днешният концерт е доказателство за това. Истински самостоятелен детски спектакъл, който сами си водим, в който сами пеем и танцуваме, без да се нуждаем от помощта на възрастните. Защото детският свят е вселена неразгадаема от възрастния човек. Но как се случва всичко това? Толкова лесно изглежда. Сега ще ви разкажа. Влизайки за пръв път в танцовата зала, пред детето се открива един нов свят. Свят на вълшебство, магия и изкуство. В него той е супергерой. Има своят костюм, което е репетиционното му облекло. Има верни приятели, станката и огледалото. Разполага с магични оръжия, реквизитът и, разбира се, има своите учители, ръководителите и корепетиторът. А неговата суперсила е неговият талант, зрънцето, което го отличава от другите деца. И така, подходящо оборудвани за трансформацията, поемаме напред. Веднъж поели по пътя на артиста, нашата цел е ясна. Да раздаваме радост, споделяйки със своята публика мигове на несравнимо щастие. И ето така, дори без да го осъзнаваме, ние растем, ние израстваме. И ето така, стъпка по стъпка, месец след месец, концерт след концерт, репетиция след репетиция, такт по такт, децата се превръщат в артисти.
Тарина Наталия Янева. Школа за народно пеене фолклорна магия. Къде си, Тари? Бързо! Йордан Йорданов в ролята на снежния човек. Благодарим на всички за това, че уважихте нашата покана и споделихте с нас този най-важен ден. Хайде един поклон за публиката. Детски танцов ансамбъл Шарена гайда Варна! И разбира се, прекрасната водеща Нора Вълева от Театрална академия Питер Пан. Можем да се председател. Благодарим ви за цялата подкрепа. Очаквайте следващия ни концерт съвсем скоро. Ще обявим втора дата. На Международния съвет на организаторите на фестивала за фолклора и традиционни изкуства ЦИО, официален партньор на ЮНЕСКО, и от мое име най-сърдечно ви поздравявам с 5-та годишнина от създаването на детски танцов ансамбъл Шарена гайда. Детски танцов ансамбъл Шарена гайда е доказателство за всеотдайна любов към фолклора и танцовото изкуство. Вече 5 години ансамбълът е школа на родолюбие и национална идентичност за много млади ценители на българската традиция. Богатият ви репертуар, красивите ви костюми и специфичното ви сценично присъствие радват зрителите и печелят много почитатели в България. Убедени сме, че всеки, който е бил част от детски танцов ансамбъл Шарена гайда, е останал в професионалния и житейския си път посланник на самобитните български народни музика, песен и танц. Желая ви здраве, творческо вдъхновение, нови сцени и нови спектакли, изпълнени с много любов. Останете в плен на магията на фолклора. Честит празник! Емил Първов, председател на национална секция на ЦИО в България. Хайде сега една обща снимка да си направим. Тони, я помахай къде си. Я гледайте към фотото. Ето тук. И аз идвам сега при вас и снежният човек. Всички ли се виждаме? Най-големите успехи. Хайде сега една гайда снимка. На 3 и викаме гайда и вдигаме ръчичките горе. 3 и... Това не е репетирано. Благодарим ви още веднъж и до нови срещи.